млади и че ви е интересно. Казвам се Павел, да, благодаря много за поканата, със сигурност. Това нямаше да стане и аз като гледам тия неща, които той прави, това, че въобще организира тези събития всяка седмица, съм супер хепи, че това се случва в Пловдив. Така че това е супер радостно за мен. Да, подготвил съм една лекция, в която ще разкажа за някои неща, с които съм се занимавал. Това съм аз. 25 години се занимавам с всякакви безумни работи, някои от които са свързани с дизайн и шрифт. Тук съм завършил езикова гимназия, нищо свързано с изкуства като цяло. После постепенно живота ме отведе в София, в академията, където завърших книга и печатна графика. Това нещо беше преди около 7-8 години. От тогава горе-долу съм част от Студио Пункт, което е едно готино студио за графичен дизайн, шрифтове, илюстрация, моушън и такива други яки неща, които се занимаваме. След последните години попътувах малко наравно надясно, като първо направих един Еразъм в Гент, в Белгия, който беше супер полезен. За тези от вас, които мислят Еразъм някъде, не го обмисляйте, директно записвайте, това най-якото нещо, което образованието в България може да предложи, да отидеш навън и да учиш следния семестър. За съжаление или за добро, няма да е така. След това направих една магистратура последната година в Хага, конкретно фокусирана върху шрифтовия дизайн. И като цяло шрифтовия дизайн е това, с което се занимавам предимно повечето част от времето. И нещо, за което ще разкажа днес малко повече. Защо шрифт го кръстих и сега ще мина през някакви причини за себе си, които съм намерил, що се занимавам с това нещо, което няма да звучи много абсурдно, защото е супер нишова професия. Обаче е много въвличаща, нали? Смисъл, ти започваш, зарибяваш се и откриваш, че това е нещо, което може много да ти даде извън шрифта просто. Моето приключение започна в 2016, всъщност тогава започнах с Студио Пункт и направихме всъщност първият проект, който започнах. Аз тогава занимавах с фотография, всъщност преди. И първо почнах аз в Студио Пункт като фотограф, обаче аз казах такъв, че окей, аз имам интерес да пробвам някакви други неща. И покрай фотографията, всъщност тогава работихме по визуалната идентичност на един фестивал, който беше мега як, вече го няма. Някои от вас си го спомнят, може би, One Architecture Week. Изданието му през 2016 беше фокусирано върху Тракия. И въобще всички тия интересни градски намеси, които се случват там, плейсмейкинга, който се случва, хората си правят някакви неща, приспособяват си. Ние изкарахме някаква азбука от тях. Това като изследване, то е много далеч от шрифта, с който се занимавам сега. То по-скоро това са едни илюстрации. Обаче помня как беше нещо, което бях такъв бах ти яката работа. Аз това искам да се занимавам. Нали? Връщам се от морето и нямам търпение да отида на работа. И това, на което се кефа е, че шрифта съчетава в себе си както... Сега това е малко сложно да се каже наука и изкуство, звучи супер претенциозно, но да го кажем изследователство по-скоро вместо наука. За мен са много интересни, като цяло научната работа ми е доста интересна и себе си изобщо не се зачитам като артист толкова или художник, чак пък. По-скоро някакво любопитство, някакво изследване. По тази тема ще разкажа повече за един проект, с който се занимавах тази си година в Хага. То се нарича на английски Revival, на български дигитализиране, дигитална възстановка на шрифтове. Това част от вас са учили шрифт вече. Вие имате първи курс, втори курс? Първи курс имате шрифт, капитали си, монетари си, такива неща. После имате ли втори курс шрифт? Да. Какво правите втори курс? Авторски шрифт. Гротеск? Авторски, какъвто искате. Да. Доста яко. Супер. България, между другото, българските академии имаме сравнително доста шрифт застъпен в обучението, което е много яко. Revival какво представлява? Това е, намираш правиш дигитална възстановка на шрифт, който не е бил дигитален, т.е. това ще рече, че от преди това, от примерно ерата на металните шрифтове.
нали, до 50-те години шрифтовете са представлявали едни уловни буквички. Този процес мен беше много интересен, защото включваше първо едно рове на избитаци и всякакви такива антик маркети и неща, докато си намериш някаква книга, която... Аз между другото нося доста неща, включително тази книга. Тази книга от 1709 година. Аз супер много се ексайтвам от стари неща, по принцип. И ми беше супер вълнуващо да разгръщам тия страници на 300 години. И много си харесах този шрифт, защото има някакви характерни детайли. Сега, той е текстови шрифт. Аз конкретно си имам интерес към текстовите шрифтове, защото те, макар да изглеждат скучни, те са всъщност най-интересното. Там в един текстови шрифт да го направиш така, че хем да е четлив, нали, ако е primary функцията, хем обаче да вкараш нещо интересно. И в него аз намерих доста интересни неща. Сега обаче говорим за едни времена, в които въобще качеството на печата, на хартията, на мастилата, на буквите е било много по-различно от това, в което сме свикнали днес. И ти, запознавайки с един античен шрифт, да го наречем, това е, нали, края на 17 век, не си сигурен точно кое е шрифта. Това сега най-вляво ли е шрифта, който... Въобще автора какво искал да каже? Този човека, който е изработвал тия метални букви, дали е искал той да изглежда така, както е, когато е с малко мастило, или е предвидил, че той ще се заплачи с това мастило, с което се печата. Графика сте имали някаква част, печатали сте някакви неща, така че там тия неща, когато се опитваш една линогравюра, нали, да я изкараш точно, много често имаш точно този проблем. Тук ще направя един детур, една лекция в лекцията, която е за чисто технологията на правене на букви, така както е изглеждала преди 300 години. Що ще го направя, защото е важно за това да си продължа лекцията след това с другите нърди детайли. Всъщност буквите са се правили от едни метални късчета. Привет. На английски се казват punches, на български Васил Йончев, ако знаете за Васил Йончев най-вероятно. Той ги нарича пунсони, което е френската заемка или руският термин също. Аз ги наричам пънчове, защото ми е по-лесно. Тези пънчове, това са едни парчета метал, които са ползвали шрифтовите дизайнери през до 1950, всъщност до 17 век. Които са с едни пилички и длетца, миниатюрни. Всъщност то си е една бижутерска работа. Оформяш тази буква от това нещо. После тази буква прави се отливка от нея, така да се каже, като се набива в едно парче мед, който е още по-мек метал. Нали, тя първо се закалява, после се удря в медта. После медта се вкарва в една такава джаджа, която застава по определен начин и вътре се излива такова течно олово. Това имах щастието да го правя с ръцете си, беше супер яко. После то оловото изстива супер бързо, естествено. Вади се, имаш тези готови оловни буквички, които всъщност хората са ползвали да печатат до преди 20-30 години дори в някои места по света. Все още се печата с тази техника. Това не е нещо умряло. С България? С България до 90-те все още се е печатало с оловни букви. А пък на Запад то е letterpress се нарича на английски, на български всъщност не знам, висок печат, но не баш. Letterpress технологията на Запад си е масово останала, такива има малки бутикови ателета, които го предлагат това, защото то е много яко като техника да го практикуваш, много е готино и ефекта, който има старите книги, те добиват един релеф, една много по-различна текстура на буквата, на общия, на текста дори. България е изчезнало, защото всичкото това олово е претопено, но някой ден може да го възродим. И да, моята идея тук беше, изследвайки, всъщност да се опитам да погледна през очите на този човек от преди 300 години, който е правил шрифт. И начинът, по който тогава са правили шрифта, въобще е много интересен, защото няма никакви запазни подготвителни рисунки. Нали? Ние сега си правим някакви скици. Капиталистите ги рисуваме на едни квадратчета с черна и бяла темпера, или си рисуваме на таблет или каквото и да е. После дигитализираме някакви неща. Няма никакви запазни рисунки. Тия хора може би не сме сигурни в това, но има голям вариант те да са работили
просто чисто бижутерска работа. Те изработват тази буква в едно триизмерно вече пространство. И мисленето тук вече е на съвсем друго ниво. Това е причината толкова да се зарибих да го пробвам това нещо. Аз го правих в сапун, защото направих само един в метал, но това в метал естествено е супер времеемко. После процеса, по начина по който го продължих, пак исках да си спестят всичките съвременни дигитални технологии в случая. Защото то ревайвал ти може да вземеш, да сканираш книгата, нали, да си я сложиш на компютъра, да я треснеш по някакъв начин и си готов. Обаче аз исках да мина през някакъв по-задълбочен процес, който в случая примерно включваше да рисувам без да гледам буквите с някаква лупа или нещо. Просто да изследвам окото като лимитиращ фактор. Защото окото ти не е той има някаква разделителна способност, нали? Очите ни виждат, не могат да видят някакви детайли без да се доближиш или да ползваш лупа. И това само по себе си е интересно за изследване. Пробвах какво ще видя, какво ще успея да пририсувам без да ползвам лупа. После какво ще видя с лупата. После пробвах какво ще, ако пък ползвам ръката като лимитиращ фактор. Всъщност да пробвам да пиша, това са около 2 мм буквички, нали? То контраст на буквичките да го вкарам там. После исках пак, аз съм доста зарибен да ползвам програмиране в някаква част от workflow-а си. Исках да не трябва да ги дигитализирам веднага тия букви, самите рисунки съм ги ползвал тук да си тайпсетвам някакви текстове. Всъщност това са мънички PNG-та на рисунките, които съм правил. Така че да скипна дигитализацията. Естествено, рано или късно, все пак 21 век ли стана? Да. 21 век сме, трябва да правим дигитални шрифтове. В някакъв момент вече трябваше да влезе и в програмата, но и там се опитвах да запазя тази индивидуална рисунка. Какво имам предвид? В шрифтовете по принцип масово се преизползват се части, примерно ти като правиш BDPQ, 4-те букви, те basically може да флипнеш едната, получаваш другата, нали? Имаш една форма, която я преизползваш. Това е съвсем нормално по принцип така да се прави. Аз обаче държах да си ги изпипам всяка една от тях по-отделно. Просто доверявайки се на очите си и на това, че това усещане за контраст, за чернота мога да успея да го нарисувам сам, без да преизползвам части. Това е крайното нещо, което се получи. Но то не е толкова важно, нали? Много често, особено в университетските, нали, сега извън университетската среда не е баш така, но в университетската среда според мен е много по-важно процеса, отколкото крайния резултат. На 100% съм на това мнение. И сега от моя опит с академията в България, в София, не беше баш така винаги, за съжаление, а според мен това трябва да е някаква за вас, може би ви помогнало, ако се фокусирате върху това, което правите в момента. Сега шрифта е търсене, тук се чудех как да кажа изкуство по неконкретен начин. Но това прелива в нещото, което ми беше сега дипломна работа, в крайна сметка в магистратурата. И то тръгна пак от тия изследвания на пънчкатинга, това така се казва от този занаят. Понеже интересното е, че буквата се прави отвътре навън в тази технология, понеже вътрешната част на буквата, ние окото на буквата го наричаме, нали, то е супер важно, то е нещото, от което започваш, така или иначе и винаги мислиш за този баланс между окото на буквата, чернотата на буквата и вече спейсинга, нали, между буквените разстояния. Това са три променливи, с които ти работиш и боравиш постоянно. Какво е чернотата на буквата? Да, чернотата на буквата, дебелината на буквата, да. Но и като цяло черната, плътната част на буквата, да го наречем. Въобще шрифта е някаква игра на черното и бялото и те са еднакво важни. Буквата не е обект сама по себе си, буквата е обект с нейните обграждащи, така, обграждащото е нищо. А когато казваш окото, може да покажеш какво точно имаш? Ето това. Да. Представете си на буквата О, вътрешното, това нищото, което тя загражда, бялата материя, това наричаме окото на буквата. И всъщност да, аз това, което много ме вдъхнови, че тия и четирите букви са буквата А, защото те имат
това са 4 стадия на един и същи обект, но те и 4-те представляват буквата А сами по себе си, защото вътрешното пространство е едно и също. И всъщност аз покрай това си почнах целият проект. Направих си пак едно скриптче което да ми прави примерно стотина такива неща, които ги разпечатах на А3. И това са само вътрешните части на някакви букви, нали? Това не е буквата, това е нейното око. И после рисувах около тях с четки, с неща, с най-различни инструменти, защото всеки инструмент естествено си оказва ролята, всяка техника си оказва ролята. И това ми беше някаква 70 от тия листове. Това ми беше някаква отправна точка. Тук очаквах, честно казано, нещо. Понякога това, че много е хубаво да тръгваш без цел понякога. Защото ако тръгваш с ясна цел, няма как да постигнеш неочаквани резултати. Това е много, много готина мисъл, която там преподавателите ми дадоха. Обаче пък като тръгваш без ясна цел, има шанс да се загубиш. Аз доста се загубих, защото нито едно от тия неща, които постигнах, не ми бяха особено интересни. Обаче времето понякога е най-добрият мотиватор, защото като нямаш време, трябва да правиш нещо, нямаш избор. И просто фанах една от идеите, които се бяха получили и взех да я доразвивам. Та идея конкретно беше какво се случва, ако въпросните очи на буквата, както видяхме тук, те са такива ротирани или даже наклонени. А пък самата буква си остава права. И това, което се случва, е някакъв много шантаво разпределение на черното и бялото в буквата, което е нетипично. После в крайна сметка го стигнах и до някакви такива форми. Тук това става цветно, трябва да е черно-бяло. Скипнал съм малко тук от процеса, но след доста шлифоване, доста работа по това нещо, в крайна сметка направих едно такова шрифтово семейство, което включваше три варианта на шрифта, тези горните, които са за употреба, ние го наричаме дисплей употреба, нали, в шрифтовите дизайнери. Какво се крие за тази дума е, че за големи размери, нали, това са шрифтове, които да се ползват за привличане на внимание, шрифтове, които да са интересни. Съответно обаче имах желание да си направя някакъв текстови шрифт, защото текстовите шрифтове са нужни, защото винаги е готино да имаш текстови шрифт, който да си пасва добре с дисплей шрифта, който ползваш. И в повечето добри и широки фамилии шрифтове това може да се намери. Един текстови шрифт с съответния му италик, нали, които да си кореспондират все пак с горните. Сега следваща тема, това, че шрифта свързва хората и ако нямаше шрифт, ще да трябва да си говорим така. Защитащите букви има. Ние ги ползваме, за да комуникираме и това е един друг проект, за който бих разказал малко повече. Шрифта на Пловдив, не знам някой от вас дали го е чувал. Направихме вече преди 5 години, 2019, Пловдив, нали, беше Европейска столица на културата. Направихме един шрифт за града, обаче идеята ни беше да дадем буквално, да го дадем в ръцете на хората. Защото най-готино се получава, когато искаш да изградиш някакво комюнити, искаш да направиш един такъв social contribution project, да им, в много чуждици ползвам, да им волвнеш хората, как се казва на български. Да. Ако искаш да е participatory project, да включиш хората в това нещо и те наистина да се чувстват, че това имат някакво пръстче там, някаква частичка от тази буква. Най-добрият начин е да направиш точно някаква такава кампания, например. Това, което ние направихме, ни хрумна, е какво ще стане, ако анализираме почерците на хората. И за да ги анализираме, трябваше да ги съберем. Направихме една кампания покрай 24 май тогава, в която събрахме близо 4000 почерка. На няколко места из града имахме такива буквално будки, на които спирахме хората, все едно за някаква скучна анкета, ама вместо това ние ги карахме да напишат една такава бланка с техния си почерк, нищо повече. Събирахме, първото изречение беше такова mood setter по-скоро.
Второто изречение беше панграма, нали, панграмите, за да имаме всичките букви от азбуката. После сетихме, че долу и цифрите трябва да събираме. И после почнахме да го анализираме това, въобще да разделихме, как го направихме, ние разделихме буквите на основните типове, по които могат да се изписват, защото кирилицата е много богата от към това нещо, особено ръкописната кирилица, че някои букви могат да се изпишат по 3-4 различни начини. Някой в училище ни е учил по един начин, но после сме почнали по друг. Има го този конфликт. Това е нещо, което изследвахме и намерихме супер интересни резултати. Нали? Аз тук не съм влизал супер много детайли, защото нямаме време, но има и сайт това нещо и Инстаграм, между другото, там може да разберете и повече. Имаше една изложба също, която обикаляше града тогава, но както и да е. Това, което направихме, пак е една такава малка фамилия от 6-7 шрифта. Единия е пак дисплей, той е такъв с малко повече ръкописно чувство в него. Скрипта, който е още по-ръкописен, в него всъщност вкарахме всичките тия резултати от статистиката. И има и Sans, който пък е, за да е... Той носи в себе си по-малко от тези детайли, но обаче си е все пак един функционален шрифт. И тук то автоматично прелива в следващата тема, която е, че шрифтът е навсякъде. Мен това много ме кефи, че букви има, изкуството на буквата, инженерството на буквата е част от всяко едно нещо, което може да се сетиш, което е супер. И другото е, че този шрифт, нали, аз тук използвам и за това повода, че този шрифт в момента го виждаме във всякакви възможни употреби. Това е другото много вдъхновящо, нали, да си виждаш твоята работа, как помага на хората, малко или много. Защото този шрифт, между другото, е безплатен. Той създадахме го точно с тази цел да дойде от хората и да се върне после в хората. И те го ползват по всякакви различни начини. И това е много яко, защото шрифта е някакси... В смисъл, шрифтови дизайнер е in the background. Той не е човека, който е създал този брилянтен графичен дизайн. Не. Той е просто човек, който е създал буквите и мен това ми харесва по някакъв начин. Супер яко е да си виждаш буквите на някакви рандъм места и така. Естествено, шрифта си е някаква ниша, която сега колко се вадят някакви милиони от това, естествено едва ли. Ама шрифта просто е нещо, с което човек може да се занимава. И има до момента, в който графичният дизайн се развива, до момента, в който тази структура на обществото, в която фирмите се конкурират и искат всяка да изглежда по-добре от другата. Basically, докато има капитализъм, мисля, че графичният дизайнер ще има работа. И да, знаете за българската кирилица, нали? Добре. И това си е ниша. В смисъл, ние в България имаме някакво предимство с това, че и сме native. Имаме native скрипт, който е по-различен от латиница, нали? Защото много хора с много голяма част от света, нали? Те могат да, като native speakers, могат да правят дизайн само на латиница и кирилицата, примерно. И всеки един друг скрипт е нещо, което трябва да учиш, нали? Аз сега не мога да седна и да правя арабски, просто е така. Тоест аз мога, обаче трябва да уча години, за да се науча да правя арабски букви. И никога няма как да достигна нивото, което може да има някой, дето изначално от 2 годишен, нали, е учил арабски. И най-якото е, че шрифта, както казах, има много лица, нали? Той шрифта е навсякъде и може да съществува в най-различни форми. Доста се кефа да правя stone carvings, това на български е каменна резба, примерно. Да издълбаваш с лето, с чук, то си е basically скулптура. Да правиш някакви такива чудеси. Това е Letterpress, пак това е студиото в Хага, което имахме такъв интересен проект да направим някакви букви. Това е буква от шоколад, примерно. Холандците имат, това им е, като цяло в Холандия, в Белгия, тия lower countries, там имат доста традиции в шрифта, някакво име, такова национално нещо. И тяхната Коледа, Коледът не я зачитат толкова, колкото 5 декември, което им е Свети Николай, basically. И тогава си продават шоколадови букви, подаряват шоколадови букви, което е доста интересно. И ние в Хага имахме така задачка да правим шоколадови букви.
интересно. Това е нещо, което направих с програмиране. Програмирането е нещо много яко. Има ли част от обучението тук някакъв креатив кодинг? Ами, веб дизайн в Dreamweaver. Добре. Дано. Ами... Но не. Да, това, което на Python. Това. Аз съм супер нуб, в смисъл такъв правилен, занимавам се толкова буквално, обаче това, което от малкия ми опит, нали, мога да кажа, че просто е някакъв брутално интересен нов тул. В смисъл, ти можеш да си направиш каквото си искаш, което никой друг го няма. Каквото можеш да си измислиш, най-вероятно има начин да стане. И си представи, това е все едно да си купиш, нали, ако си калиграф, това е все едно да си купиш някаква четка, където никой друг я няма. Имаш инструмент, който е уникален. И другото е, че програмирането е супер полезно да си автоматизираш всякакви процеси. Във всяка област. Мисля, фотография, дизайн, каквото се сетиш. Винаги има как да го прилагаш това нещо. Сега следващата фаза съм решил да извадя някакви такива, не знам, неща, които през тия години съм научил покрай шрифта и ги прилагам и в графичния дизайн съответно. Не знам колко е структурирано. Формата следва функцията. Супер банално изречение, нали? Обаче толкова важно за дизайна. Мисля, това мога да го кажем по по-други начини, ако не искаме да е толкова банално. Обаче такова не мога да наблегна достатъчно колко това е важно. И колко е всъщност в шрифта, в графичния дизайн също. Това, че работим винаги с пространство, работим с размер на нещата, това е супер важно. Защото в момента, в който първо ти, дори лявото не е точно един обект в тази диаграма, какво изобразява. Отляво имаме един обект, вляво имаме три обекта. Защо? Защото в момента, в който са два обекта, разстоянието между тях е обект. В смисъл, положението на нещата в пространството едно спрямо друго е точно толкова важно, колкото самите обекти. Но и даже бих казал, че и лявото вече е повече от един обект. Защото начинът, по който си го сложил в този формат, то е не десетки, те са безкрайност варианти, в които мога да сложиш една чертичка в един правоъгълен, в един бял правоъгълник. Това вече е дизайн решение. Всяко едно дизайн решение, то трябва да бъде информирано, нали? Ти трябва да си пробвал някакви варианти, естествено винаги не мога да пробваш всички варианти, веднага трябва да се откажеш от това, че да пробваш всички варианти, но всяко едно поставянето на черна чертичка насред бял правоъгълник вече е нещо, което трябва да обмислиш как точно правиш. И това, което всъщност се опитвам да кажа, не знам доколко ясно се изразявам, е, че всеки един път, когато взимаме някакво решение, ние трябва да мислим за контекста. За буквите, когато говорим, има различни размери. Това, което искам да кажа е, че в различните размери има различни шрифтове, които е уместно да ползваме. Това е доста важно. Аз поне в първите години по-трудно го осъзнавах, защото в дигиталната епоха, в която сме, е много примамливо, че всеки шрифт ние може да си го фанем и да го скейлнем. Примерно мога да го сетна в 8 пункта, мога да го сетна и в 72 пункта. Той е абсолютно scalable, той е векторен, супер. А преди време, в металната ера, нали, не е било така. Тогава имаш нали, металните буквички, деца за 6 пункта, за 10 пункта, за 12 пункта и така нататък. И тогава самия шрифтов дизайнер имал много повече контрол в него, в тази мисъл за, на английски се казва optical sizing. В смисъл, виждате, че тия букви са естествено различни. Има много промени, които трябва да се случват с буквата и не само с буквата, това важи за графичен дизайн, за илюстрация, за лого. Много промени трябва да се случат с една материя, когато тя е определена да бъде в някакъв малък размер, примерно 6 мм, и когато тя е определена да бъде на един огромен плакат. Това е нещо, което, нали,
То не е много сложно да се сетиш за това нещо в никакъв случай, но ако гледаме дизайна из града, дизайна по света масово, дизайнерите не мислят за това нещо достатъчно. Това пак е нещо, което всъщност то продължава от тук. Основната разлика, например, в тези три шрифта, освен пропорциите също така, е контраста. Нали, тая контраст в шрифта наричаме разликата между дебелите и тънките елементи на една буква. В колкото по-голям размер използваме един шрифт, толкова повече тънки детайли може да си позволим. Обаче тия тънки детайли ще се загубят тотално, ако ги ползваме, нали, в един текст. Това е една по-добра илюстрация на това нещо. Това е нещо, което и това ми е дипломния шрифт, защото просто там бях направил една такава илюстрация, различните му начертания за какво могат да се ползват. И ето тук пак виждаме същото, нали, как тия по-фенси вариантите на шрифта, някакви такива интересни всякакви интересни разчупени неща, те нямат място в някакъв текстови размер. Нали, това е... Тоест, нямат място, ако искаме този текст да се чете. Това е важно. Естествено, може да нямаме против този текст да не може да се прочете тогава. И дори това е контекст. Нали, ние може да искаме този плакат да е супер нечетлив. Fair enough. Тук става съм си... И пак това нещо идва от това, че окото има своя лимит. То няма да види част от детайлите, те дори да са там. Нали, печата също има своя лимит. Нали, ние ако разпечатаме нещо супер с висок контраст, супер дребни такива детайлчета, като игла тънки, супер дребен контур. Това важи за лого, за шрифт, за всичко. Нали. Тия ситни контурчета, ако ги разпечатаме, първо, че печата може да ги прецака и те да не излезат. Второ, че дори да излезат, толкова няма да ги види. Бялото просто ще ги захлупи и ние всъщност няма да имаме успешна комуникация. Чухме за формата следва функцията, обаче другото супер важно нещо е, че формата следва инструмента. Какво имам предвид тук? Това е калиграфия, basically, може да кажем. Това е някаква основополагащ начин да разделим шрифтовете и да ги категоризираме, да кажем. Като двата типа контраст са translation и expansion. На български ще рече транслация и разширение, експанзия, може би. Това са плоско перо и остро перо. Пробвали ли сте да пишете с остро перо? С плоско перо? Супер. То е очевидно, че те се държат по супер различен начин. Нали? Начинът по който изработваш по-плътната и по-тънката част на буквата, има друга механика на работа. И това е нещото, което съответно се ползва и при разграничаването им. Тук има друга илюстрация, която basically показва същото нещо. Нали, ние имаме горе при expansion тип шрифтовете с острото перо. С натиск получаваме по-черната част на буквата. При транслационните шрифтове, да ги кажем, имаме едно перо, което се транслира в пространството и така то оставя, нали, спрямо ъгъла една по-тънка и по-дебела среда. Защо това е важно? Това е важно първо, защото това много ни помага да категоризираме шрифтовете. Да знаем този шрифт какъв тип е и защо е такъв. А това пък защо е важно? Това е важно, защото така знаем кой шрифт кога да използваме, знаем кой шрифт с кой може да комбинираме и да изглежда добре. Тоест времето се развива като усет, но в началото ми беше супер трудно да знам добре тия шрифтове, те всичките изглеждат еднакви, от санс до санс, докато разбера каква е разликата. А ти като се вгледаш, всъщност виждаш един гръбнак на буквата, който е различен или пък е еднакъв, зависи. И после вече пък, като се загледаш в това, което е оставил инструмента като следа, знаеш какво да правиш. Това беше и доста основополагаща част от това обучение, тая магистратура, на която бях. Всъщност,
тази първа графика, която ви показах, е от една книга The Stroke на един холандец, Хирит Нордзай. Супер яка книга. Мога да ви я пратя на някой, ако има интерес, между другото, я имам на PDF. Супер нелегално. Обаче тя е много полезна, защото разглежда точно тия теории. Супер трудна за четене книга, между другото. Но е полезно това нещо. Там, да, всъщност имахме един ни курсов проект в Хага, беше от калиграфията, от най-различни калиграфски разработки да направим после едно дигитално семейство, пак такова, където това са 3 шрифта, които имат един с друг силна връзка. Средният е такъв текстови шрифт с някакви що годе нормални пропорции, нормален контраст, като за използване в 10-12 пункта текст. Горния пък е същия шрифт, само че с супер висок контраст, т.е. те са фанати същите форми, същата конструкция, същите детайли, обаче шрифта е някакъв, нали, супер удебелени са дебелите части, а пък са изтънени тънките части. Долу пък е обратното, нали, това е Sans серифен шрифт, в който тънките части пък са по-дебели, дебелите, те в случая по-скоро си останали същите, но това, съответно, този контраст се получава, че става все по-нисък и по-нисък. Да, това са неща, през които вече минах. Тук е просто нещо като обобщение, което съм направил. Но е важно и да знаем, че тия два инструмента не са всичките, нали? Това е едни и същи инструменти ще продължат да водят до едни и същи форми. Това е другото важно нещо, че ако си правим сами инструментите, това пак важи не само за шрифт, това и за рисунката, нали? Ти най-живите рисунки стават да вземеш една пръчка от двора и да си я щупиш по най-рандъм начина и да седнеш с туша и да направиш един етюд само с това, примерно. Защото това е някакъв инструмент, който само ти имаш. Ти с времето почваш да свикваш с него, той си има някоя по-твърда част, където клечката се е щупила някакси по-твърдо, друга част почва да има някакви... Пробвали ли сте го това? Това е най-якият начин да направиш жива рисунка. Тя сама си става жива, нали? Ти като се смелиш да загубиш част от контрола. Но не само това. Правете си, като правите калиграфия, правете си ваши пера, правете си ваши... Не знам, програмирането също е, нали, пак в тая посока, че там си правиш твой собствен тул. И друго важно нещо, което аз съм научил, силно казано, по-скоро се опитвам да го спазваме, винаги да се съмнявате. В смисъл, всичко, което ви говоря тук, може да са пълни глупости. Това, с което боравим като изкуство, да кажем, графичният дизайн, ако е изкуство, то не е точно изкуство. Принципите са много трудни за дефиниране, защото има някакви неща, които, нали, в академията, в една учебна обстановка, в началото е добре да свикнем, че има някакви дизайн правила, примерно нещо трябва да изглежда по определен начин, защото по някаква причина е така. Обаче винаги трябва винаги трябва да съмняваме в тия принципи. Никога да не вземем един принцип и да си кажем, това го знам, това сега ще го направя така, защото да знам, така се прави. Трябва да мислим за контекста, трябва да мислим защо го правим това нещо. Във всяко едно дизайн решение, което взимаме. И другото е, че това са немски шрифтове до преди 60 години. Всяка книга в Германия е била напечатана по този начин. Това е супер нечетливо. В смисъл, това е тотален шит за нашите очи. Тия хора са го четяли перфектно. В смисъл, това не ги е спирало от това да четат. Не ги е спирало от това да се образоват, не ги е спирало от това да попиват знания или каквото и да е. Всичко е до навика. Особено конкретно, нали, аз пак си говоря за шрифтовата насока, но това и за други неща. Като правим неща, които хората да използват, трябва да се съобразяваме, добре е да се съобразяваме с това, че хората имат някакви навици и ние не можем да избягаме от тях. Това е всъщност основният репер за много
за много неща. И навиците на хората могат да са странни, хората могат да са свикнали с нещо, което е много странно, но хората са свикнали с това и много трудно ние да се съобразим. Друго нещо, което на мен ми е някаква такава пропаганда е, че цифрите не съществуват, те са концепция, която сме си измислили, за да обясняваме реалността, но цифрите сами по себе си, те са абстракция, нали? Тия неща аз помня като в началото, като се заребяваш по графичен дизайн и винаги гледаш тия диаграми и си такъв, бах якото, тук сега златни сечения, работи, в фотографията па златното сечение там, много важно. Не знам, в смисъл да, има нещо с тия пропорции, което е такова, да, има наука зад пропорциите, обаче окото това е най-добрия коректив за всичко. Такива кръгчета и неща, те нищо не значат. Те може да... Всяко едно лого ти може да си го вземеш и да му сложиш после някакви кръгчета, ако искаш хората да са хепи. Ако го можеш, мисля, че с около сигурно 400 кръгчета. Но да, геометрията не е нещо, на което аз съм привърженик, да кажем така. Нищо не... И да, третата част, която в моята презентация така съм си отделил, съм накръстил добър дизайн, лош дизайн, много се чудих как да го кръстя, защото ми ще е по-скоро нещо като дискусия да се случи. И basically просто съм си натрупал някакви въпросчета, които мен ме вълнуват и са ме вълнували и нямам отговор до ден днешен на повечето неща. Надявам се и на вас да ви е интересно, защото това свърших с частта, в която имам какво да кажа. От тук нататък има много неща, за които и аз не знам. Това са, нали, защото добрия и лошия дизайн е някакво... Един дизайнер иска да прави добър дизайн, може би, и обаче е много трудно да знаеш какво е добър дизайн. Минахме вече през това нещо първо, че е сложно да знаеш какво е дизайн. Ама това да кажем, че е прекалено абстрактно за този разговор. Въобще, има ли правилно и грешно нещо в дизайна? Е някаква тема, дето много ме гложди. Защото години наред се опитвах да мисля върху това, дизайнера доколко трябва да се съобразява с средата, точно и това да говорихме, съобразяването с средата или да променяш средата. Нали? Не знам. Все едно, ако всичкият дизайн изглежда по някакъв начин, който то е трудно да се каже, защото има и някаква такава... В моята глава винаги малко географски си представям нещата, защото като отидеш, не знам, някъде в Западна Европа и дизайнът изглежда различен такова. Има в Германия си имат някакъв техен начин, по който мога да видиш, че се случват нещата. В други държави е различно и това създава някаква визуална среда. Нали? Ние визуалната среда я виждаме по улиците и във всякакви други неща. В архитектурата, в начина, по който изглеждат табелите, във всякакви работи. И тази среда обаче, ние искаме ли да я променяме, обаче ако тръгнем да я променяме, почва да стои чуждо много често. И ще стои понякога някакви неща и има риск да изглеждат, просто чужди на тази среда. А пък ако винаги правим едно и също и винаги се съобразяваме в средата. Примерно с архитектурата е най-лесният пример общо взето, защото ако строиш някаква сграда, винаги трябва редно е според мен, нали, те архитекти, доколко го правят, според мен не е съвсем така, но редно е да се съобразиш пълно как изглежда квартала. Обаче ако винаги се съобразяваш как изглеждат сградите наоколо, ще има ли интересна нова архитектура? Надали? Това е нещо, което много съм се чудил, аз съм се лутал, обаче и до ден днешен нямам отговор на това.
И то особено трудно става, когато искаш да направиш нещо да е такова нарочно лошо. Защото това някакъв тренд е, нали, последните 10 на години, неща да се правят vernacular дизайн, нали, някакви такива нарочно не спазваш правилата дизайн, да стречваме някакви работи, да ползваме някакви шрифтове, дето ги правим какво ли не. И мен дълго време се лутах в това и ми беше много странно, като искаш да направиш нещо нарочно лошо, кога е добро всъщност. Когато е наистина много лошо или когато си намерил някакъв баланс, когато е малко лошо, когато е лошо по специфичен начин, не знам. И на това не съм си намерил отговор. Но да, тази борба между изчистените неща и по-орнаменталните неща, тя далеч не е от вчера. Има много привърженици и на двете, разбира се. Тук орнаментът е престъпление, това, което съм си сложил. Това е една кратка книга, по-скоро лекция на Адолф Лоос се казва, не е на Йозеф Брокман. На Адолф Лоос, тя е от 1908, в която това са едно първите основи на модернизма, който после ще се превърне в Баухаус и в всякакви други неща. Но той там споделя някакви работи, които са супер крайни. Как орнамента е нещо остаряло за човечеството, нещо, което е присъщо на хората, които са от по-малко развити цивилизации. Казва как орнамента е нещо все едно фанно такова и звучи като цяло доста елитарно. И това ще го казвам, защото често дизайнерите се кефат на изчистени неща, на някакъв минимализъм, на супер прости форми, а орнамента няма нищо лошо в него, сам по себе си. Въпросът е вече по начина, по който го ползваме и въпросът е контекста, в който го ползваме, защото иначе има риск да стане елитарно. И въобще това да имаш, според мен, някакво чувство за вкус, винаги трябва да го имаш едно на ум, че това, че другите хора имат друг вкус, е също толкова валидно, колкото твой вкус, защото това е просто естетика. Basically, just feelings. Да, аз всъщност казах, че ще е дискусия и то стана монолог. Някой иска ли да вземе думата? Какъв контекст ще кажа? В дизайна или като цяло? Като цяло, по-скоро. В смисъл... Човек, който е автор на книгата и той не е дизайнер, а просто философ или не знам. Той е архитект. Той е архитект. Той е архитект, да. Ако конкретно за неговата лекция питаш, той е архитект. Но според мен това се прилага навсякъде. В смисъл, той е... Ако щеш, дори в музиката. В смисъл, някакво... Не може да джъджваме някакви неща, само защото имат... Не са толкова... Да, как да кажа... изчистени. Като цяло, ако имате да, мен ми ще да е такова постепенно да прелее и в въпроси, ако имате всякакви, от всяко естество. Да. Не съм разгледан този въпрос, кога става елитарно, защото елитарното не е когато имаш много голям поглед върху нещата. И в този смисъл би трябвало този човек, който се е изказал, да знае примерно за понеже има такава вкусова работа, за философското изкуство. И там моментите са супер сложни и се изследва ритмата на мисли. Ами... Запаля да помня. Може да. Това ще помогне. Аз също съм фен на... Аз лично не съм привърженик на неговите теории, например. Според мен орнаментите са страхотни и не случайно ги има в толкова много култури по света се срещат. И точно този стремеж на модернизма да ни отдалечи от това нещо, може би в крайна сметка според него води до едно еволюирало общество вече. Но той е малко, нали, не точно наци вайбс, обаче ако са малко е такив, точно е елитарен.
е неговия подход към това, че с едно модернизма е, нали, съвременното развито общество, изчистените неща, а пък орнамент е нещо, което трябва да оставим в видиш ли на племената или нещо такова. А това не е така. Орнаментът той има място в нашия бит, нашия живот. Той особено на мен ми е интересен този въпрос в нашия контекст в България. Защото в Европа, според мен, някакси Южна Европа, ако разгледаме модернизма от Баухаус епохата, някакви сгради, деца са строени 30-те години, примерно, в Холандия и в Германия с наистина супер най-изчистения Баухаус, буквално с белите стени, такова супер геометрията. Докато в португалския Баухаус, испанския Баухаус, българския, ако разгледате някакви сгради, деца са строени 30-те, винаги има заигравка с орнамента. В смисъл, винаги има. Знаете ли за Тео Караколев, дето движи българския архитектурен модернизъм страницата? Следвайте, запишете си някой, ако му е интересно. Страница така българския архитектурен модернизъм. Пича се занимава с това да просвещава хората за архитектурния модернизъм, прави яки лекции и срещи, и обиколки из града дори. От него съм научил много от тия неща, нали? И от него почнах да се заглеждам. Защото архитектурата е огледало и на другите неща, те са доста свързани. Но в България винаги има тия орнаменти, които са стилизирани по някакъв начин. И тук това все едно, то не е част от културата, в смисъл ние не можем да го загърбим, не можем да се обърнем и да правим, защото то е конкретно в графичния дизайн, нали? Не може някакси едни плакати, които изглеждат супер изпипани, такива Swiss стайл, шрифтове и неща, те тук по-скоро почват да стоят чужди. Какъв е дизайна, нали, ако го смятаме, че е добър в определен контекст, както се опитах да се изразя. В българския контекст, кое ще е добрият дизайн? Това е въпросът, който много ме вълнува. Може да се погледне от тази гледна точка, кой поръчва дизайна и кой иска да постигне с това нещо. Когато имаш цел и резултат, който искаш да получиш, съответно дизайна трябва да стигне до тази цел. И като мине през публиката, която ще го види. Да. Но що се отнася до орнамента и нали, да се отрече всичко, което е орнаментално, и в изкуството следващото течение отрича предишното течение. И това е естествен процес, който постоянно се случва и той се върти на цикли. Като дизайна, когато се сформира като по-скоро някаква дейност, което да кажем е от края на 19 век, може да се каже. И това е субективно. Да. Има различни мнения. И има едно течение, да кажем, Ар Nouveau, в което има много орнамент. И след това трябва това нещо да се отрече и идва модернизма. Вероятно пропускам някакви неща. Не, но си прав според мен, защото те са цикли, които се повтарят, нали, после... И се повтаря пак, после 70-те с ревайвала на Ар Nouveau, 60-те, 70-те с Това ми е много интересно, колко е свързано всичко, защото в момента виждаме някакъв ревайвал на 70-те, нали, време е. И мен лично орнаментите са ми много любими. Аз съм малко скарана с Баухауса, точно заради това. Не съм съгласна с тези виждания и би било много забавно. Някакси виждам повече живот в орнамента и ако се завърне, нали, както се връща 70-те, не знам. Но всичко е субективно в крайна сметка, така че... Абсолютно. Да, защото в България смяташ всяка тенденция се забавя определено време и никога не се изчиства напълно, не се загърбва напълно предните, така че може да се застъпват или някакви умешват, особено ако говорим за архитектура. В смисъл, няма една улица с сгради в един стил. Да. Никаква шанс. То при архитектурата е нещо, което става бавно и изисква известно време да се построи, да се проектира дизайни. Така че това е интересно, че наистина някакси хем сме намерили баланс, хем се застъпват страшно много, се смесват. Аз бих казал, че даже някой път се превърта играта, защото
Но, в смисъл, сега, последните години, то даже вече почна и да отмира пък малко му. Може би допреди, допреди 5-6 години, нали, не знам, аз като следа някакви дизайн трендове и неща, някакви западни европейски студия да правят, и, нали, то супер вернакулер дизайн, да стречваш шрифтове, да вкарваш някакви неща върху тях, да е супер нечетливо. И то накрая изглежда като баничарница в Тракия, нали, и това е супер тренди. А това е просто, защото баничарницата в Тракия никога така и не е направила стъпката от това дизайна да си го направи вуйчето на Word. Да, то става някакво превъртане на играта. Абсолютно. Да. Аз мисля, че зависи къде сложиш точката. В смисъл, там да ти е центъра и спрямо него ти се изяснява и философията, и дизайн виждането, и разбирането за всичко. Точката може да сложи навсякъде. И май зависи от човека, къде ще е сложено. Си мисля, че колкото повече гледаш, виждаш, четеш и разбираш неща, тия точки стават много. И тия въпроси, аз мисля, че много полезни, защото накарат да мислим. Абсолютно. Защо тук, защо това, защо това. И правилният отговор може би целта. Дали постигаш резултата, който искаш да постигнеш. И аз така си мисля, да. Мисля, контекста пак, аз бих казал, че аз тук бях, някъде го бях писал това, че контекстът е това, върху което може да, според мен, да го синтезираме като най-важното нещо. Ако ти искаш да стигнеш до определена публика, и с това да се съобразиш, нали? Независимо, че може понякога да не съвпада с твоите естетически възприятия дори. Това също е нещо, което се случва. Трябва да правим неща, които не ни харесват. Дали? Защото гледаш на пресата повече като тип изграждане изкуство, че искаш да ти харесва, обаче ако искаш да е приложено, ще трябва да кажеш въпроси. Това пак опира до тази дискусия дизайна, къде се намира в спектъра изкуство и инженерство. Или как го беше нарекал? Мисля, да каза някаква дума за... Казах ли? Изследване. Изследване, да. Изследователство. Което е... Трябва да правим брошурите на Lidl. Да? Те брошурите на Lidl. Искаш да намериш цената ти е в червено или жълто. Да, в смисъл, те работят. Да. Там целта е, казва ти го кажеш за масата, за публиката, да кажеш консултация. Така че реално успешни тренд. Добре, например, на Lidl на брошурата, каква е целта на дизайна? На информацията е много интересно. Да привлича вниманието към какво? Продуктите, които са намерени. И дали има гръцка седмица или латина седмица. Да, начин да се продадат продукти. Целта е да се разберат. Това защо някакъв продукт е на промоция, вероятно е свързано с това, че трябва да го продадат бързо. Просто така да се пуснеш в едно събързно ежедневие, че когато нещо свърши, ти ще да си Да, това също го ползвам. Може така си не случва. И публиката му казва специално да го кажа. Защото ако е като съдебен там, ще научи чисто много различно. Обаче ако Lidl брошурите изглеждат като съдебени, няма да искаш да завършиш тази Икея. Абсолютно. Няма да забравя публиката. Така че... Пак аз мисля, че тук мога да кажа за Ром Фест. Защото там идеята му беше тотално да всичко да е Ром. Да, аз мислех да го вкарам тук, обаче после Забравих. Ама... Един момент също. Да? Един момент накрая, всяко нещо, което се прецаква, примерно брошурата... Трябва мога да отворя тази презентация. Се сложи наобратно, работеше като in favor на тази идея. Интересно ли ви за един фестивал, дето общо дето изследвахме то?
Шай да... Shameless promotion. Shameless promotion, да. Трупа, бе. Обръц. Да, Ронгфест. Някой бил ли на Ронгфест? Супер. Защото половината лайнъп не е дошъл. Ронгфест се случваше, то се случва бая дълго време, реално сигурно на 15 издания има този фестивал, но последните му 3 издания, или предпоследните няколко, се случваха в Пловдив и се случваха в супер пандемична обстановка. То имаше пандемия, после и война. И беше супер проклето време, в което да се организира фестивал като цяло. И работихме за него 2 поредни години. И във втората искахме точно да импреснем, да яхнем вълната на това, че нещата постоянно се прецакваха в този фестивал. В смисъл, ние правим някаква визия, тя е готова, този артист ще идва, такова, този артист няма да идва, защото еди какво си. И това се случваше постоянно и то постоянно се налагаше да обявяваме, че зачеркваме някой артист и се появява друг. И ние решихме това нещо с зачеркването, грешното се зачертава, така да се каже, да ни стане някакъв лайт мотив за цялата презентация. Ние от предната година бяхме направили един къстъв шрифт за тях, но това е SideQuest. Да, смисъл стречвах шрифт, който сам съм си направил. Така че това е... щом шрифт... Да, абсолютно. В смисъл шрифтовия дизайнер няма как да се сърди в случая. Ама... Да, това, което беше интересно, че част от артистите после наистина не дойдоха всъщност. Даже... Аз ги зачертах един път и те втори път трябваше да ги зачертаваме. iSpeak и Viagra Boys, защото те в последния момент някакви неща се случиха. В смисъл конкретно тази година 3/4 от хедлайнерите не дойдоха. Беше много кофти развитие на нещата. Но да, идеята беше тук да някакво иронично такова да вкараме някакви артисти, с които тия си приличат по някакъв начин, било то семантично или смислово. Направихме някакви плакати, които бяха навсякъде в някакъв момент. И да, това задраскване просто, начина по който нещата са всъщност нечетливи. Ние имахме, предната година беше всъщност още по-изтрещяла визията и имаше доста фидбак, че оправете си дизайна, в смисъл този дизайн е супер ронг, този дизайн е супер зле, намерете си по-читав дизайнер. Но е факт, че това в случай беше търсен ефект. В смисъл, ние можем очевидно да направим и някакъв по-изчистен дизайн и нещо такова, обаче за Ronkfest, буквално му е в името, където музиката понякога са някакви noise-core банди, нали, където е супер, бих казал, не е особено слушаемо за една нормална обстановка. Слушали сте Игор? Игор, с музиката, която прави Игор, за тия, които знаят супер, за тия, които не знаят, е някаква тотална какафония, си представете, нали, супер абстрактна такова. Игор с 2-3 ръта май накрая. И те ни написаха с цялата си наглост мейл, визията ви е много такава хаотична, не може ли да направите нещо по-класическо и изчистено? Аз буквално исках да им пишем такива, музиката ви е what the fuck, не може ли да правите нещо по-класическо и изчистено? Нали? В смисъл, впечатляващо е за мен как хората в музикалната хората не успяват да прехвърлят възгледите си за изкуството през различните изкуства. Някой може да обича супер нойс музика и някакви абстрактни, авангардни, наистина яки неща и за дизайн възгледите му и за изкуство да са някакви супер закостенели. Това много ме впечатлява. Но не е такъв случай с организаторите на Ронга, които са верчета и които ни позволиха да направим каквито си искаме простоти, като е това нещо, което е тотална подигравка с визуалната среда в България. Която визуална среда по принцип, нали, тя сама по себе си също е казус тук, защото ние ембрейсваме в случая, да, не знам как е на български тази дума. По принцип, може би, възприемаме.
едновременно. Поема. Какво стана с този телефон? Работеше ли? Този телефон работеше и като се обадиш, получаваше... Всъщност плана беше да получиш нещо... Оле, не помня, бяхме измислили нещо дълго, което ще запишем, но в крайна сметка записахме без това нещо просто временно като плейсхолдер и то си остана. И то беше нещо от рода на... не знам, някаква простотия беше измислена в късните часове пред джунерите на Алекса. Това беше, да, друга готина такава хрумка, която имахме. Задраскахме, защото то беше на 1, 2, 3 юли. Това са някакви дати, на които те са уикенд. Представете си лятото, след COVID вече. Имаше 15 други феста, на които мога да отидеш. Ние ги изписахме всичките и ги задраскахме. Супер директна конкуренция е така. Да. Това са Instagram визите, които направихме за тях. Това е Жорката как държим и бирички. Направихме едни супер яки бирички, на които стикерчето им всъщност то се отлепяше и можеше да си го залепиш навсякъде. Някакви хора си облепиха някакви неща с тях. Тениски, които ги напечатахме от вътрешната страна, специално в печатницата ги обръщаха една по една заради нас. И всичко на този фестивал се случваше с мисли, може да си дизайнвал тази табела и да си мислил къде и как ще разположи, но после се оказа, че няма къде да я сложи, те сложат така, без да те питат, нали. Не, това не беше нарочно. Нито пък един винил, който не съм сложил снимка тук, но един винил, който го бях мислил, нали, буквите къде, какво. Те го бяха разрязали на две през средата, така че горе-долу да прави някакъв смисъл и го бяха сложили на две различни места. Примерно винила беше нещо от рода на билети и мърч тук и те просто бяха разрязали. Беше билети и М и мърч и К някъде другаде, нали. Бях такъв, пичове. Да, защото е Ронгфест и защото е Ронг, нали. Точно това е, че в някакъв момент това няма да работи за някакъв друг контекст, но за този контекст, нали, не че сме си измивали ръцете с това, макар че и това сме правили, но всичко беше файн такова. Да, нито един Жорка не е пострадал при това нещо. И да, това е някакъв интересен проект, дет сме бачкали по него и разглежда тия хубави теми, за които си говорихме. И да, не знам, продължаваме ли с дискусията или колко? Имаме време, това е супер. Колко време има? Реално до 7. Може Добре. да сме най-късно тук. Добре. Аз нося и някакви неща, които мога да покажа на една маса, някакви книжки, работи и спесимени. Чао! Ако искате, може да минем просто в неформално такова въпроси, просто да си говорим някакви неща и нося някакви работи, които могат да са интересни. Имам подаръчета, имам малки картички. И да, не знам. Оп, скрол е в грешната посока. Благодаря ви много. Да, надявам се да е било интересно, да е имало някакви нови неща. Да. Мерси още веднъж за поканата. Имате супер яка сграда. Това е супер яко да имаш такава академия. Така че дано не падне скоро. Да, може ли разрешиха да ползваме на горния етаж залата, защото Йошка каза, че може да падне. Май се събират толкова хора. Да.